Диконче. Днес е Гранушков ден и баба Гранушка има имен ден, ей! Честит имен ден на теб, честит имен ден на теб, да си умряла и болна. Честит имен ден на теб. Заповядай, бабо, това е подаръка ми, чисто нова мечка, с която да спиш нощем. Е, тук малко излагах, откраднах я от тебе. Прави каквото искаш с него, само не го навирай там, където си навряла половината предмети в къщата. Бабо, разбирам, че имаш имен ден и си развълнувана, обаче моля ти се, успокой се малко де. Ето я гозбата, какво такова, за толкова ми стигнаха парите, които изкарах от стриптиза. Бабо, да имаш няколко думи, които да кажеш на мен и на твоите последователи. Искам да ви благодаря за почти 17 000 последователя. И също така ми се сере. Тези думи ме трогнаха.